Започва да Часът по финанси. Всичко за вашите и чуждите пари от финансовия експерт Светозар Гледачев. Здравейте! Това е Часът по финанси с мен Светозар Гледачев. А... Е, ще помоля е, зрителите, които се обаждат директно в ефир, да задават въпроси или да опонират или да потвърждават по темата, а не да се отклонява от основната тема вниманието, защото така се разпокъсва и никой нищо не научава и никой нищо не разбира. Това е молбата на стотиците зрители, които звъняха, обаждаха, се питаха и така нататък и казаха, че по-добре е да. Да има по-малко обаждания, за да може да се развиват темите, защото им е интересно, отколкото вие сами знаете, че има някои зрители, които искат да чуят себе си. Не искат да чуят моето мнение или друго мнение, а да се чуят в ефир и обикновено задават много, много странични въпроси, не по темата. Днеска ще започна с това нещо. Ще го повторя по много начини. А, ако си спомняте. Нека да чим първия зрител, така и така преди да съм почнал. Да, моля. Ало, да, драго ме, много хубаво си се постригал, така аз Браво, браво. Искам да ви питам, защо мене за 5 то в туризма, а за как си изготвя калкулация в туризма, има един модифициран метод за калкулация. Колко са наценките в туризма? Защо цените са там в ресторантьорството, по в са такива високи, че не е изгодно да отидеш да се храниш там, примерно на обяд? А, защо ДДС-то за хранителните продукти не са дигни, за да се дигни потреблението и оттам да, има, да има по големи данъци? А, това е първо второ, за петрола, за петро и за държавното участие в, а, в, в бензиностанции. добре, добре, разбрах. направи акционерно дружество, което и народа да участва с акции. Добре, разбрах. Да, разбрах. Значи, между другото, това са двете актуални теми. Аз исках да се занимавам с по-важните неща, как, а, от тук коронавируса прераства в кризата и какво ще следва за кризата, но наистина това са важни неща за ДДС-то и за това, че ще се прави държавна петролна компания. А, да, моля. Ало. искам да попитам. Вашето мнение какво е, ще паднат ли цените на недвижимите имоти, ако обичате да отговорите? Да, добре. Значи, ще паднат веднага, отговорям, цените на движимите имоти и то ще паднат много по няколко причини. А по-нататъка, понеже е, от миналото предаване и за следващите предавания искам да има точно за личните ви финанси. Как да се управлявате елементарно парите. Много хора ме питат, ми пишат на лични съобщения, е, долар, евро и така нататък. А това искам да обясна. В какво, който има пари да съща, а който няма какво да прави. Сега, една част от активите, това са недвижимите собствени. Недвижимите собственост ще пада както и всички видови дълготрайни материални активи. Т.е. коли, те се сринаха, никой не търси автомобили. Разберете. При предишната криза, 2008-2009, дам го с автомобилите, пазара на автомобили се възстанови чак 2016-2017 година. Същото беше с пазара на недвижимата собственост. Така че ще има няколко години спад и застой след това. Но това е по-подробна тема и по-дълга тема, така че е, е, гарантирам и не само това. Е, е, поради самото иство на кризата за е, недвижимата собственост съм го говорил от година, година и половина, две. Строителният балон са надут така или иначе в големите градове. Така или иначе са надут. Той ще да гръмни с криза без криза, но тогава ще да бъде локална само криза в стро строителния браш, не обща финансова или национална криза. Сега сме в национална криза, национална економическа криза, т.е. всички са закъсали. Така че ще падат е, задължително. Но тук е винаги дявол се крие в детайлите на различните места, по различен начин, с различен процент. Разберете, някои моти може и да не паднат, но те са много малък процент. Ще има огромен дял от пазара, който ще падне. И ще видите как. И затова е хубаво не с две думи да се види как а, продължава м, а, пазара на недвижими имоти. Защото един е пазара в Бургас, един е във Варна, един е в София, един е в Полди, в Полдив в центъра един, в Тракия друг, в Кючук Париж е трети и така нататък. А в по-малките градове абсолютно отделно. Знаете ли, че има в някои малки градове деца? обезнаселяват, а в други има почти 94% за етос, високи доходи. Знаете ли, че София е на 8 място по доходи. 7 общини имат по-високи доходи от, от нея. Но това са малки общини. Т.е. много е разнолик пазара. Да, моля. А много се извинявам, че въпрос, който е много важен, свързан пак с Първите, първите два въпроса. А, вместо да се, намаля, да се намалява ДДС-то в ресторанчорство, туризма, където и без това има определено намалено ДДС, не е ли по-редно, тъй като има намалено потребление в, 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 заради това, че не достигат средства хората да си купуват храни и много голяма част от българския народ не може да се изхранва качествено. Да се намали... 5 десето за хранителните продукти в магазините, за хранителни стоки. За да може, ще стане ли увеличение на потреблението според вас и оттам увеличение и на данъците? Добре. Та, как добре. ще бъде този баланс е по-интересен в микроекономиката за момента колкото коронавируса? Това може да го разчепкате да го разгледате. А, защото потреблението прави живота. Така, добре. Сега тръгвам от там. А, явно, че днеска темата няма да е за долар, евро, лични финанси и така нататък, а за а, ДДС и а, създаването на Държавна петролна компания, защото е много. За, за това нещо ще следват много събития и за двете. Сега. По принцип, потреблението правило а, економиката. Завърши господина. Принципно е така и не е така. И сега ще ви обясна. В България потреблението на основни хранителни стоки по времето на от началото на годината и особено на коронавируса до сега, на хранителни стоки се е дигнало с 8%. А другите дълготрайни стоки са паднали 11, 20 до 40%, в зависимост от какво е. Те първа ще се отчита дълготрайните стоки, жилища и така, колко ще паднат. Но това е по-дълъг етап. Тоест, и заобщо не е спадна потреблението на хранителни стоки, а напротив се е вдигнало. Нещо друго. Обстойния анализ показва, че се е вдигнало потреблението на спетни напитки, домашния алкохолизъм, между другото, покупките, значи, неходенето на ресторанти е довело до повишаване на купуването на алкохол от магазините и те са регистрирали раз. Така че, Фактите трябва да се гледат в очите. Първо. Второ. Повечето страни, на които направиха това нещо, като Гърция да раздават пари и много други такива страни, е абсолютно грешно и вредно. По една много проста причина. Ако в България... Това е тотално грешно и тотално вредно. И са бори... И вие ако мислите, че с нещо се постига с това, няма нищо такова. А, нищо положително няма. Не може, разберете, не може, примерно, едни цветя Няма да го обяснявам с цветя. В момента, ако се налеят пари и се дадат на калпак от населенето, то ще отиде да ги схарчи в магазините. В магазините 80% от стоките, хранителните стоки, са вносни. И нещо повече. Точно вие, които искате да стимулирате българското, точно вие купувате турски домати, гръцки домати, гръцки краставици и други такива неща, като има български. Между другото, в момента конкуренцията създаде така, че българските краставици, български домати са по-ефтини и по-добри от вносните. Преди беше различно. Разберете това нещо. Ще купите телефони, хладилници, печки, перални, такива. Всичкото е вносно. Тоест, всичките пари, които са налеят от държавния бюджет, а в момента ние ще теглим кредити от моите, от вашите пари, от нашите данъци, за да ги дадем, те ще излезнат в чужбина. Разберете това нещо. 80% ще излез на чужбина. За това така не се прави. Това е като да наливаш в една каца с много дубки и да, да, да искаш да я напълни с вода. Не става и никога не е стало. От тая гледна точка това правителство е доста адекватно. Сега. А, така че на, на промяната на данъците е много спорен момент и много економисти и финансисти се изказаха против него. Сега. то е политически акт. И ще ви обясна нещо. Господина каза, което е тотално неверно, че заведенията, цените били скъпи. Не, не, е, не са скъпи. Отидете в другите страни и сравнете с прямо покупателната способност и ще видите, че в България заведенията са безумно по-ефтини. Второ. В... А, що ни погледнете колко пенсионери пълнят а, ресторантите на обяд и на вечеря си взимат храна за изкъщи и ги ползват като столове и на обяд във всичките заведения, където да отидете, има пенсионери, които обядват с домашна храна. Между 3 и 4 лева ти имаш готвено. Знаете ли, че едно заведение с 5 човека персонал, 5 човека персонал само като отвори за осигуровките, за платата, тока и, и другите неща са вече 200-300 лева на минус, за да ги избие. Така че дайте гледайте. Има печеливши заведения, но те не са много. Масата са на ръба и затова тая криза от два месеца ги съсипа. Това е вътрешна информация. Повечето са много зле финансово. Повечето, които имат и издържат заведения, са, имат други странични бизнеси и сега преливат пари в тях. В момента, както е с коронавируса, през маса и така нататък, трябва да се дигнат цените. И сега. Ето го тук тънкият момент, а, че а, намаляйки ДДС-то, това са лобистки интереси. Разберете го това нещо. Иначе а, а, цените няма да паднат. Тоест, вие консуматорите няма да го почувствате. Но има те едно странично нещо, положително, и то не е малко. Ако не падне ДДС-то, цените ще се вдигнат и много... От ресторантьорите там работят 46 000 души, ще затворят поне едно 20 000 души. И държавата фактически, това аз слушах сумата звани и незвани анализатори. Държавата трябва още 20 000 души да ги издържат 9 месеца като помощи за безработни, да се увеличи безработицата, да се увеличи напрежението, да се фалират и собственици, и други, да се загуби материални активи. Това е много по-голяма загуба, отколкото намаляне на ДДС. Не мислете, значи това е един много добре примерен ход. Аз съм противник на пипането на данъците по много причини. Защото сега ще видите, че а, ако. А, ще се отвори котията на Пандора. Всички ще гракнат, ние искаме. Театри, кина, фармацевтичната лекарства, хранителни стоки от първа необходимост и така нататък. И ще стане страшно. И тогава вече приходите няма да. А, няма да, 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 да ще се засегнат много. В момента те няма да се засегнат толкова. Разберете, даже, даже по-малко. Втория положителен ефект от това нещо, че наистина една част от ресторантьорите ще изсветлеят, защото те така или иначе крият оборотите. Една част от тях, не всички. Но само това да си направите сметката, че борбата с спекулата, криенето на доходи и така, е само економическа. Спомнете си, когато Валерий Симеонов пращаше данъчни на Слънчев бряг, във дните, които е, са там данъчните, които се отчитат реалните стокообороти, са качаха от 5 до 10 пъти стокооборота и повече. Сега, но не може на, всяко, на всяко заведение данъчни. И то ще е по-лесно на данъчния да му дадеш 500 лева на ден да се затваря очите, за да може да, да почиташ без обороти. Така ще изсветлеят, когато се вкарат част от сивата економика в светлата економика, ще изсветлеят и другите, защото за да има сива економика в ресторанте, то трябва да купуваш без фактури. А сега, като искаш фактура, за да се изсветлее ресторантьорския бизнес, складовете на едро, другите такива производители, и те ще изсветлеят. Тоест, ефектът ще е почти на 50 на 50. И тоест, няма да има щети за бюджета и е с доста добро решение това нещо. Доста добро. Лошото е, казах, че всички ще искат. И ако погледнете реално, всички имат права. Аз съм го написал и в двете книги, мои книги, в две от трите, че в Великобритания ставката на книгите е 0%. Тоест, значи, обаче така могат да кажа, духовният живот, театрите, защо да плащат? Нали? Тоест, не искаме да направим обществото културно и интелигентно, а не да работим с аборигени, и а, то ще плаща 20%. Така. Това е проблема. Чето първо ще почнат да се отключват всякакви, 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 всякакви искани. Дали ще се издържи, това е друг въпрос. Така че, а, освен това, аз очаквам нещо друго. А, разбирате ли, че след една година или година и половина, като излезнат първите резултати, ще видите, че приходите от а ресторантьорство ще нараснат. По проста причина, че в момента още няколко месеца оборотите са страшни. Разберете, че в момента заведенията работят на загуба. Колкото, е, колкото са отворени, те работят на загуба и нещо друго. Ако отидете, ще забележите, но хората ги е страх, ще забележите, че на някои места дигнаха цените, защото няма на къде. Няма на Просто има си калкулации, кое колко, как струва, Вие не, не слагате а, а, всичките разходи на заведенията. Вие виждате най-обикновената наценка. Купува домата по 3 лева, а, продава го по 6. Нали, като го сложи в салата, той не слага едно кило домати, слага 150 грама, ама а, а, салатата става 6. Ма не виждате. А, всичките други разходи за, за инвестицията, 100, 200, 300, 500 хиляди лева и повече, за да направиш това заведение. Да дадеш работна ръка, сервитьори и така нататък, и така нататък, готвачи и всичко друго. Така че, аз ви казах, не съм нито противник, нито поддържане с темата, даже това за момента е много добро решение, защото отпадат грижи. По-хубаво ли е да, на, на държавата? По-хубаво ли, ви казах, 20 000 на борсата. В момента не могат да излезнат да работят и в чужбина, не могат да направят нищо, а напротив това е шанса да заработят българските заведения. И като няма да се ходи тая година в Гърция, Турция и някои други страни, те ще се на и до ще падне 8-10 пъти, ще нападне а, потока навън, ще заработят българските заведения и така стимулираме българското. Така стимулираме българското. Разберете това нещо. Въпросът е как ще бъде от тук на там, защото всички партии ще яхнат някоя вълна и ще искат на фармацевтите, защото те така правят различните партии. Примерно отиват при тях, ще възщитим, а дайте едни пари. Няма какво да се крием. Както другите, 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 другите и това се казват лобистки интереси. И го правят и германци, и французи, пък италянци, и гърци, да не говорим. Те са царе на мафиотските истории. Така, така че ДДС-то няма да се отрази зле, напротив ще се отрази много добре. Трябва да виждате на второ, трето, четвърто ниво по различните пластове какво ще направи. Така че цените няма да паднат, но това е положителното, че ще се задържат. Ако не се беше примахнало, те ще се дигнат. Разберете го, но това те ще се дигнат. И аз винаги съм се чудил на хората, които не са ходили в Гърция и на други страни, как тук ви е скъпо една а, шопска салата от 3,50 до 4,50, а плащате гръцката салата, където сирнито е на едри купчета, по 6, 5, 6, 7 евро. Минимум и то в няколко капанчи Пунтамара. Нали? Там ви е ефтино, а тук ви е скъпо. Тук 4, там 14 лева. Как а, тука, а, всичките неща тук са по-ефтини. И това говорете с чуженци масово, затова чуженците мръд да идват тук, защото им е ефтино, вкусно и много добро, на много до високо качество. Ама не е само а, гърция ми, ако отидете в Италия, в някаква друга страна, ако отидете в Виена, ако не знаете, ако седнете, най обикновения дюнер дето де тук на всяка дюнер го продава по 2-3 лева. Там е 7-8 евро. Обикновен дюнер. На, на, на Сергия на улицата. А в заведение от 26 до... А, не дюнера, а просто порция от 26 до 50 и няколко евро. А, там е ефтино ли? Затова всичките идват тук и затова имаме такъв вътрешен туризъм. Това трябва да се стимулира, но то в момента не може. Така че спирам с тая тема, защото тя не е особено важна за а, България в момента. В смисъл, че този бранш трябва да се спасява, защото има много наети хора и освен това, това е качеството на услугите. Колкото са по-развити услугите в една страна, толкова е по-развита самата държава. Не производството, забравете. От много отдавна, от 80-те години, развити са тези страни, които имат сферата на услугите. И а, а, вие искате а, да, да пушат коминчета, на кремиковци, на това, онова и мислите, че това прави нещо. Не. В момента бедните страни правят производство и затова всичките производства са в Китай и Индия. И са прехвърлят, всяка Китайка стана риско се прехвърлят Индия, Виетнам и други, Камбоджа и други бедни страни. В богатите страни няма такова нещо. Има високи технологии. Най-добре представящите се фирми в света в момента са американските и те са пет, голямата петорка. Google, Facebook, Microsoft, а, Amazon и се от този сектор. Се от сектора на интернет. Те произвеждат ли нещо? Нищо не произвеждат. Произвеждат нау наукоемки продукти. Ама са а, на една или две фирмите постигнаха капитализация над 1 трилион долара. Знаете ли какво е това? И всичко се стреми към тях. При там няма да пушат коминчета, да им замърсяват а, природата, но целият свят ги ползва. Така че България има тотално много добър шанс, защото а, аз ви казвам, вие а, поразпитайте ваши приятели да видите, че българските математици, не българските борци, мутри и разни юнаци, Българските математици, между другото и от Пловдивската математическа, и от Софийската, елитните гимназии са по целия свят, в Google, в Microsoft, в IBM, в Apple, насякъде. И на, и на възлови места, и в ТЕСА, и, на, в Тесла, и на, насякъде. Аз лично познавам поводивчани на, на, на повечето от такива места. И са търсени като много високи специалисти там. И като се каже България, там ги уважават, защото просто не могат да предположат. Знаете ли, че един IT-български IT-специалист замества между 4 и 5 индийски it специалиста Там са най-ефтини услугите. Ама замест 4-5 човека. Те за искат. В момента искат IT-специалисти. Ама няма. Защо? Защото никой не учи. Никой не ще да учи тези неща. А заплатите там в България са много добри и спрямо стандарта на живот, цейно взимат и в Америка между 10, 15 и 20 хиляди долара на месец. Или в Европа, в Евро, да го проръвним, над 5, 6, 7 хиляди долар. Обикновен IT специалист. Не на някакви високи позиции. Няколко пъти съм ви казал, познавам IT специалист в България, дед взима по 100 хиляди на месец лева. А прекарано през паритета за, на покупателна способност, спрямо Франция и Германия. Това значи над 100-100 и 100, няколко хиляди евро на месец. Знаете ли колко айте специалисти? Те са малко коне скъпаци в сферата на, на технологията са добре, но си бяха вкарали парите в корпоративна банка и изриваха. Кой с по един, кой с по два милиона? Това са момчета по на 25, 6, 7 години. Що не погледнете и тая, това нещо. А за това ви казвам, в България в момента в този сектор работят около 20 000 човек. А има за още над 100-120 000 веднага работа, ама няма хора. Само, че вие учите ли децата си да ходат, да решават задачи и така нататък. Не. Еми, как искате да успеете? Гледайте те от Теодор. А, а, как се казваше, от учителя от е, казала дето по физика, дето по целия свят. Гледайте да видите той какво ви казва и е, за, да ви потвърди Китай, Хонконг, Тайван, това са на първите места в света на светлинни години. Няколко пъти в това предаване съм казвал, че китайци и други, които учат България, е има такива и в Плоди, в София, и насякъде, е, Учителка по математика ми казва, дойде Китай, че казвал съм го няколко пъти. И каза, майка му идва и казва, искам да го биете. Ма как така ще го, не, да го удрите, да го биете. Защо? В Китай всеки ден се дават по 100 задачи за решаване и не ги ли решиш бой? От майката и от учителя. Ами така се става. И затова са те е, е, в... Е, тези технологии са изведнъж от тотално неуки и неграмотни, от феодалния строй, скочиха направо в новата епоха на развитите технологии. Миналото предаване ви казах, в Китай, на който и да е изпит, пуснете си Google, вижте, правете, е, слагат си листове, тук шапки, листове, защото ако погледнеш, ако припишеш, погледнеш, не да припишеш, от съседа на кандидат студентски на какъвто и да е изпит. Никога повече нямаш право да кандидатстваш и три години затвор. До три години затвор. А тук се чудат как да приписват на изпити, на кандидатски, на това. Ми ням. И образованието е силата. Само, че ще го разберете, да но сега го разберете, защото там трябва да се набляга. Тук се наблягаше на силикона, устните трябва да са обърнати на обратно, силикона трябва да, да гърми. Вижте какво гледате по телевизията. Нали, коя, какво, матя, то било добро момиче. Ми, ако смятате, че това е нещо, това са стандарти от миналата епоха. Само, че младите по това са водят. И да видите колко млади с силикони насякъде. Квото си искате и така. Тоест по външния вид, а не по мозъка и акъл. Кой иска да бъде умен, кой иска да бъде. Само, че сега интелигентните и умните идват на, на, на мода. И при всяка криза ще бъде така защото и в, а, пак в едно предаване ви казах, че а, в Испанската преса и под даже и под нашата телевизия го дадаха а, една микробиоложка, лекарка, която занимава с проби и така нататък, където смятате, че не е отговорна работа и, за, в Испания 1000-1100 евро което ако сте били в Испания е по-малко от 500-600 лева тук Тоест .е. на минимална работна заплата в България и тя казва така, а сяка дойде кризата с коронавируса, а Роналдо да възпасява, да взима по 300 милиона или колко на година. Или там беше трансфертната цена. А тя, тия, за които ви искате, силиконките, мачовците, футболистите, те да възпасяват. Така че, винаги прогресират тези страни, които навлягат на математиката, философията, на базисните, физиката, химията, инженерните науки, на базисните науки. И това има критерии, косаци от много отдавна. И в книгата си му съм доказал, че Германия флага в развоени такива науки, дето ви излеждат имагинерни математика и други колосални суми пари, и за това са напред. А другите, които не флагат, а са пускат повърхността, Нямат. Няма и да имат успехи. Така че, между другото, България е на правилния път, но той ще е бавен. И загубихме много години и сме виновни и ние, като родители, и обществото, най-вече. Че ние се загубихме в прехода, както се казва. Защото а, а, изведнъж видяхме лесни пари. Само, че а, когато се отворят границите каквото и да продадеш в чужбина и така нататък, като се вижда, че няма нужда да се трудиш, няма нужда, има по-лесни начини. Знаете ли, че в един мой анализ официален, има го в интернет, по вестниците се въртеше, всяка българска жена между 18 и 35 години е проститутка. Няма значение в чужбина, която е. Няма значение, че се води какво ли не, какво ли не. Тя заработва като такава. Що? Щото е по-лесно. Хем е лесно, хем е доходно. И всичките тръгнаха по тая а, писта. И тая писта извежда в ада, в нищото. Завършва. И си носим щитите. Но ви казах, сега излизат умните и интелигентните. Те ти първа ще почнат да, да се развиват. Не тези с джиповете, тези с а, а, мускулите, тези на помпаните и а, миските, силиконките. Затова има 35 мис България, всякакви, защото да си мис и виднага ще вземе някой баровец, ще издържа като както си издържа коня, козата или а, домашния любимец, както си гледа кучето. И то такова е отношението като са. Продаваш ефтино, ефтино и ще е отношението като тебе. Господаря ти е този, който ти плаща. Това е. Това е по тая тема. Да обърнем другата много важна тема за Създаването на държавна петролна компания. Много сме говорили за а, пазара на петрол в България и дори в момента той е а, по някои стандарти, значи на най-ефтините бизнес -станции. Вижте разликата. От най-ефтината до средната бизнес-станция, виригите, е около 50 стотинки. Между 30 и няколко до 50 стотинки е разлика. А отделно 100% тия, които продават на в момента горивата на най ефтините бензиностанции е 1,46, 1,49. А вижте масовите бензиностанции е 1,82, 5 и така нататък. Който не знае цените, да му кажа. А освен това, те дед продават на 1,46, гарантирам ви, че и те продават на печалба надолу. И сега, и въпреки всичко, тези, които продават най-ефтино, вие знаете кои са, казват нещо друго, че а, От цялата печалба остава в дистрибутора и производителя. А дистрибутора и производителя са едно и също лице в България. Не са 100% дистрибуцията, така наречените складовете, безмитните складове, където можеш да си вкараш а, бензин и а, дизел от чужбина. А, те са на две основни фирми, държат 82% от пазара на петрол. И сега, за този проз жест се крият няколко неща. Но първото да ви кажа, където се намеси държавата в който и да е сектор, това е вредно. Това да ви е ясно. И само едно ще ви кажа. В момента, вие, които не ви достигат парите и така нататък, от вашите пари се дотира БДЖ, български пощи. Вие колко писма сте изпратили последната година? Ама знаете ли колко хора взимат заплата? Що не влезнете в пощата, в Пловдив в Централна почта, се плаща само тока, водата и пенсиите. Вижте, знаете ли, че а, същото това нещо, другите EasyPay и ePay го правят с един човек в, на едно място на един квадратен метър. А не е само зимата, вие не можете да отоплявате изкараното от. Те са постоянно на залба. Вижте, това е 500-600 квадратни метра, вие не можете да го отоплите, за да работят там 5 човека да приемат. А колко пратки са приемали? Николко. за това частните да не ги изреждам, са много по-печеливши и много бързи, точни и така нататък. Ма откъде идват тия пари? От мен и от вас. Ние им плащаме. И затова всяка година са на загуба. Където има държава, винаги няма конкуренция, има интереси политически. Идва нов на вас, сменя ръководството и почва да работи тая фирма за държавната фирма за лични интереси. Насякъде е така. Тоест, Насякъде държавната собственост опошлява пазарните правила. Единствено пазара води до намаляне на цените и увеличаване на конкурентността, способността, кой каквото иска да си мисли. На практика, по него видяхте 30 години. Също какво ли ни бориха, всякакви, но като дойде конкуренцията и цените падат. Той е да ни идвал, он е да ни идвал, това е да ни е правил и накрая аз съм говорил много пъти, а, точно това беше проблема, че съвсем целенасочено комунистите след 90-та година ни казаха, не приватизацията, ще я забавим, ще я направим, тук така, са към някой да ни вземе стратегическите отрасли. Тези български пощи, деца са на загове, дет никой не ги иска. Ги искаха за милиарди нещо тогава долара. Да, мисля, че на пър първоначалните моменти бяха за около 2-2 и нещо милиарда. А в момента да, никой не ги иска даже и да ги купи. Защото няма какво да купиш. Има GSM и оператори и други такива. Никой не иска да ги купи. Да ни ям енергийните компании. Също национална. Няма такова нещо. Влезнаха РП-та и цените се задържаха и са по-добри и качеството пък е на стотици пъти по-високо по -по от преди. Насякъде където влезне частната инициатива, тя се бори за да остане на пазара, се бори за да клиента да е доволен. Само при държавната собственост ти не се бориш клиента да е доволен. Защото ти зависиш от началника си, а не от клиента. При частната собственост зависиш от клиента. Много е просто. А, така, че по принцип е грешка. Но, казах ви, че в економиката и в живота, това го запомнете от мене, монетата има две страни. Винаги, всяко, който ви направи добро, след това се превръща в зло. Който ви направи в зло, винаги се превръща след това в добро. И тук... Има и положителното. Кое е положителното в цялото това нещо? Явно, че това е политическо решение. Много отдавна и дълбоко обмислено. И ще ви кажа, то е дошло най-вероятно отвън и най-вероятно от Съединените щати. Защо? Да чуем един зрител и ще ви обясна защо и кое е положителното. Да, моля. Здравейте, господин Гюдачев. Здравейте. Връзка с това нещо, което говорите, за тази компания, не знам дали е вярно, но 80% от този бизнес е в нефтохим. И складовите... 80% от дистрибуторската да, да. мрежа е тяхна. И 100%, да, 100 да. при производството. Да, да, да. Не само производството, да. А, никой не знае на това пристанище там, какво влиза? И какво излиза от там? Един генерал, сам се усмели да сложи едни уреди, изчезна този генерал. И днес това нещо, тази кампания, не е ли някакво нещо връзка с това нещо, с това нефтохим? Точно за това искам да говоря. Да. Добре. Точно с това е. Свързано с лукал. Разберете че лукойл, 7 години, може би даже вече и да е 8 година, са на загуба. В книгата си съм дал по години балансите им, колко е загубата от минус 300 и колко милиона на година, до не знам си колко. Това на енгроговора. Лукойл са на загуба, пък те са монополиста в България, пък плащам ми по-скъпо и така нататък. Добре само, че ако си спомняте, Бойко Борисов играеше и тако и вако. И с руснаците, и с американците. И в един момент се беше издушил с руснаците, ама ще строим белене, ще строим газов поток, ще строим това, ще строим онова и така нататък. Само, че вижте положителните неща от кризата. В момента, за да е правителството на вас и да е отразява е, желанието на хората, то трябва да раздава пари. То трябва да дава пари, за да стимулира да спаси економиката. Иначе ще ги изхвърлят с камъни от там. И то това ще се след няколко месеца, на есен. Защото тежкият период започва те първа. Май, юни, юли. Разберете, до сега имаше намалено потребление, но доходите на много места се запазиха. На 90% от нещата се запазиха. Но сега няма да се запазват. И сега трябват пари. Анализатори, включително и аз, но цитирам други, казват, че сивия сектор в горивата е 30%. Когато Ваню Танов, това е генерала, който и аз мятам, че от сърдечен удар не умря случайно, а нарочно да го наречем, само той се са опълчи на Лукъл, но руснаците никога никому не прощават. Те са хазли и за една дума могат да те убият. Ей така, правя скопка в момента. Вие в та, за коронавируса не следите, но да ви кажа, Чехия, която е в момента е почти на нивото на Германия, на много развита страна, т.е. нямате си представя колко е развита Чехия, кмета на Прага, Кмета на 6 район и кмета на един крайградски район са под закрилата на държавата, защото руснаците са пратили да ги убие. Наемен убийец, то от тяхните сили ГЕРУЛИ, КГБ, ли, ФСБ ли, и така нататък. И те даже на пресконференция това е културното аташе, пък те всичките културни аташета на всяка страна са военни разузнавачи и разни други. Точно те му казват точно това. И разбирате, кмета не знае къде е на прага. Някои може би са били за да видите прага какво нещо е. И, и тайните служби на Чехия казват, че, са, че е пратен един човек и те показват този човек и той казва, а не, аз нямам нищо общо. Бе. Нямам нищо общо. А защо? Само защото кмета на прага пред Руското посолство поща да го кръсти Борин, Борис Немцов, човека, който беше опозиция и го убиха нарочно. Защото на 6 район на Прага а, кръсти улица ли, а други а, махна паметника на а, да, махна паметника на а, маршал ли, генерал Конев. Маршал Конев. А този от Крайградския район дигна паметник на един руски генерал Власов, който се сражава срещу руснаците. Той е от немската армия. Той има доброволци избягали. Аз в предишно предаване, в по-предишното предаване казах, че още първата, преди три дена, един милион руснаци са предават и искат да се сражават наобратно. Включително украинци, всякакви такива, Литва, Латвия, Естония, всички тия страни, които са завладени. Един милион, само първите три са признават доброволно и много части са а, сражават. Та той е генерал Васов. После обаче, той когато от немците, от немска командва към тяхната армия, той е почнен на немската армия, когато се изтеглят немците, искат да разрушат прага, за да не може руснаците да, а, нали, да, да, да да има къде да живеят, да имат комуникации, да имат ток, да имат вода, той се обръща срещу германците и защитава местното население и изгонва германците. И му дигат паметник, което е и човешки, и достойно от всяка гледна точка. И руснаците пращат. Напишете в интернет и да видите. Официални съобщения, само че никой не го чува. Така че и в България ние сме петата колона тук на руснаците. Тук ни правят... Тука... Тоест те си правят каквото искат. Но в момента трябват приходи. Та когато са вкараха нивомерите в бензиностанциите, това беше защото 30%, пак една трета от пазара, беше с бензиностанции, частни малки, които вкарваха с отделни цистерни от Румъния и Гърция и не плащаха акциз и ДДС. И ако сте пътували по, около, грани, около петрич или около. Руса и така нататък. Имаше малки бензотанции, които се намираше горива без акциз и ДДС. А това е един лев надолу. Тогава беше около 2-2 и нещо. Сега. И Лукол го инициира това нещо и те задължиха нивомерте. Тогава фалираха между 1000 и 3000 бензиностанци малки. В малките селца те няма, по днеска зареди 5 човека, той не може да се издържа. Всеки мисли, че Петрова е печелиш бизнес. Да, ама големите видриги. секи Всеки мисли, че а, храните са добър бизнес. Да, ама големите вириги. Всеки мисли, че а, ресторантите са и баровете са печели в бизнес. Да, ама големите, малките едва дишат. И е точно така. И сега, а, след като завкараха тия нивомери на хората затвориха бизнес-станции, приориентираха се кой какво. Повишиха ли са приходите в бюджета за кратко, за няколко месеца и после изведнъж се отвори така, че а, сивия сектор пак нарасна. И точно всички анализатори казват, че това става чрез пристанище Росенец, където много български организации не съм бил там, но пишат и казват, охранява се, това е пристанището, което експортира Лукойл, Лукойл експортира нефтопродукти, че това представяш, и там няма български митничари, няма... Руска охранителна фирма се занимава и не допуска никой, в... тежко въоръжени. И са... Дали е така, дали е не, те казват така, това мога да го цитирам, нали, че колко е просто заминава един танкер т.е. когато се експортира не плаща акциз и ДДС, престоява на ред 5-10 дена в Чер... Черно море или някъде и после се връща, а фактически танкера никога не е изнасил никакъв петрол, петрол остава тук и се разпространява чрез виригите. Това казват. Дали е така, дали е не, не коментирам. Това съм прочел и може да го прочетете. Нещо повече. Това, което мога да го докажа, е, че Нефтохима изнася нефт и а, бензин и дизел. Мисля, че беше за Иран, за Катар и за други такива страни, което е малко така съмнително. Малко съмнително. Така. Това ли е ние е ли така? Нека по се Вижте. Въпросът е друг съвсем политически. В момента няма как да се прибори Бойко Борисов, защото вижте, партия Възраждане, която е проруска от всякъде и плюс още 5-6 други партии, се опитват да бутни правителството. По връзка с коронавируса сега ще има огромно напрежение и ще се опитат да го бутат по всякаква повод и всякакъв начин. Вижте как беше. Точно обявиха при пред малко преди да обяват, че ще правят държавна компания, а те знаеха, оп, пратиха Тяхните мъжи и правят, а, а, искат да свалят правителството. Това значи, че Бойко Борисов, аз така разчитам нещата, Бойко Борисов има подкрепата на САЩ да се справи с този проблем. И единствения начин е, той не може да изгони Локол, не може да им направи това, не може да направим друго, защото заговорите, ами сега ще направи държавни складове и държавна компания. И никой не може това да ни забрани. И тогава в държавната компания ще предоставя на други страни или самата тя ще вкарва по-ефтино гориво, което не се произвежда в Лукойл. И затова там ги боли много. Това е двояк ефект. Какво ще последва? Цените ще паднат първоначално. Най-вероятно. И то много. Защото при такава създадена ситуация Луко ще смъкне цените, за да е недоходоносно за държавата. Тоест, вече като има конкуренция, защото никой друг, разберете, едно време Денис Ершов имаше един се изправи срещу Лукол, след което го изхвърлиха от България, прописа и така нататък, Петро беше негово, продаде го и така нататък срещу тях няма мърдане. Мога да ви разкажа много за тая борба. Той беше милиардер, па после не го знам какъв беше. Но при ключ те се справиха с него. Когато Лукол бяха много по-малки и много по-немощни. Сега те са една от, от кръговите на Путин. Силната, че с тях той действа. Силна много, в много страни. Що ни прочете? Аз съм го написал в книгата в САЩ. Също има бизнес-станции Лукойл, където нелоялна конкуренция, съдът ги, изобщо американците са проплакали от тях. И то от предишните години, 10 и повече години. Да не говорим, че в другите страни. Такъв им е менталитета. Разберете, те трябва да преминат цялата държава през едно столетие на поинтелигенчване, за да стигнат нашото ниво. А ние не сме най-интелигентните. Така. И а, това ще а, следва, че цените най-вероятно ще паднат. Опасността къде е? Опасността е, че по-лесно е да подкупиш държавните служители и тази държавна компания само иллюзорно да има. Влияние на пазара, т.е. мнима конкуренция. Това е опасността. Но в момента аз ви казвам, както усещам нещата, май върви така. Тоест Бойко Борисов по съвсем един такъв виетиеват, много византийски начин, си измива като пилат понтийски ръцете. И така, Хемшоп увеличи приходите в бюджета, защото от държавната компания искам да ви кажа, че ако тя вкарва и дава добри цени. Всички ще зареждат оттам. Нали искате да изберете българското? Нали? Ама сега почват се разгажат, разгоряват скандали. Ма колко ще струва? 100 милиона ли струва? 200 милиона ли? А в сферата на горивата на такова ниво 100-200 милиона са нищо. Само от тия а, загубата на акцизи за една година са между 300 и 500 милиона лева загубата на данъци и акцизи от тия 30%, които не влизат. Тоест, малко да се изсветли и този сектор, значи, че спадането на ДДС-то ще се изсветли туризма, а, не туризма, ресторантьорството, че с това ще се изсветлят горивата и се увеличат приходите. И това е добре за нас, защото ние сега кандидатстваме за а, еврозоната и ние не трябва да имаме дефицит. А иначе, за да са доволни хората, ние трябва да се изливат пари. И трябва да се повишават приходите в бюджет. И ето ги двете пера. Значи, честно ви казвам, това ето вижте как на първо време изглежда лошо, а ще стане добро, а другото добро, пък ще стане лошо. Който разбрал, който е в тези неща, много добре разбира за какво иде реч. Да, моля. О, добър ден, господин Чаров. Както казах няма по-добро от частната инициатива. И това, което го казах до за тук е верно, ако не се интерпретира по-български и не се изопачи, защото виждате най-пресния пример на, на това, че държавата първо не е правова. Това трябва да е правова държавата, за да, да всички да изпълняват еднакви еднакви условия да има за бизнес, за развитието за да се развива държавата прави много и това е казва Салевски. Много ясно показва по какъв начин не Така че всичко може да се направи. Важно е дали, дали се прави по правилния начин. Иначе много добре го казахте. Но тук благодаря. Така, между другото, точно това е проблема с правовата държава. Наистина, това е огромния проблем при България, но и нещо друго. Разберете, че аз ви казах, тръгваме в правилната посока. Значи много е лесно, както беше комисията по хазарта и Васил Бошков. А, всички знаеха, че Васил Бошков командваше в тази държава и имаше повече депутати, сумарно от всички партии, отколкото ръководещата партия и никой не го барваше. И това повече от 20 и няколко години. Комисията, всички знаеха, че комисията по хазарта той е управлява. Че той нарежда и така нататък. Има ли комисии, има ли такива неща, има ли държавни органи? Винаги те са корумпирани. Защото разберете, срещу един голям монопол, не може да се бориш. Така, не се бориш с комисии, хора и други такива работи. Само като отваряш парит, ä, портите на свободния пазар. Колкото аз ви казах, не може, тук съм го казал в това предаване, ако се назначи дадена комисия да проверява точно петролните неща, което това е, това вече комисията за защита от конкуренция вече 7 или 8 -ми доклад доказва, че всичко е вред на пазара на горивата. И всички ние знаем, че не е вред. Само, че разберете, че вие ако сте шеф на друга комисия, специално назначена, и дойде при тебе и ти каже, е ти 50 милиона, ще ги вземиш ли? Защото знаеш, че ако не ги вземиш, след това може или да, да те свалят, или да не си жив. А пак, защо, а пак, защо 50 милиона ли? И аз почвате да пуп, фантазирате 50, па може и да са 100 милиона. Ми ти на, на, на година, ако печелиш 500 милиона, що да ни дадеш 5 или 10 процента? 10 процента са 50 милиона и ти е решен проблема. Спомнете си кой, няма да го назовавам, колко дълги години имаше само един мобилен оператор в България и се и съвсем открито, че взима тогава по 200 000 марки, де това са, сега сравняват може би на 1 милион лева на месец, за да не пуска друг мобилен оператор. Само конкуренцията сваля пазара. Така че и в този много тежък момент, когато а, пазара на горива е такъв. Само това е начина. Така го виждам аз. Но дали така ще се държи, много време не се знае, защото пазара се опоручава. Отначало ще тръгне така, ще говорим след 6 месеца, година. Защото просто могат да се разберат и, и шефа на Държавната петролна компания да казва такива са цените на международните пазари, такава е конюнктурата и ще огледаме по телевизията. А това ще говори, че те са разбрали да не са атовите, да не са ритат. А за правовата държава, вижте, в момента нашата цел е еврозоната. А в еврозоната ни напускат точно заради правова държава и други такива неща, странични фактори. Ние економически и финансови отговаряме на четете манстрикски критерия. За това и тук ще се подобрим. За това и тук почнаха Разберете, посолствата на Великобритания, щатите основно, постоянно пишат докладни какво е положението и Германия и другите. Разознаването не е спряло. Те ни гледат постоянно под лупа. И те казват тук така, тук така, тук така. И ние сме взели за сега правилния курс. И това е по-голяма интеграция в Европейския съюз, свобода на пазарите и ние ще се оправим. И сме тръгнали на правилния път и в напреди 12 предавания, това е 12-то предаване, казах, след тази криза България ще излезне по-силна. След тази криза. И ще го видите. Няма как да няма сътресение, няма как да няма уволнени. Но вие знаете, че ли в Съединените щати са вече 36 милиона или колко, като такава безработица няма от 1948 година. Разбирате ли? В, а, но ние нито такава безработица, нито така спад. Знаете ли, че спада в... в знаете ли, че за първото три месече то не е показателно, защото имаме само две седмици след 13 март коронавируса, нали, предъспад. Но първото три месече ние сме на плюс 0, няколко процента и 2,7 спрямо миналата година ръст на економиката. А знаете ли Франция колко е? минус 5,8. Испания минус 4,8 и 7 някъде там. Италия минус 4,5. А Германия две поредни. Тя в края на минув, последното 3 месче. и това 3 е с отрицателно. Това значи, че е изпаднала в рецесия. А това значи, че всичките тези процеси вече по веригата се пръскат на всички страни. За съжаление, нашето време изтече. Така че бъдете здрави и спокойно. Не правете а, а, някакви необмислени действия. До следващия път, дано ми остане време, ще ви обясна за еврото, долара, какво да правите с парите си и с имотите да купувам, да продавам и с другите финансови активи, за да може да бъда полезен. Приятен ден и бъдете здрави!